В днешният епизод ще говорим за първият български лев, който влиза в обращение в нашата страна. Левът е сребърна монета, 1 лев 1882 година. Огромният тираж от 4 милиона 500 хиляди 15, така е отбелязано в каталога, който имам пред мен. За тази монета въобще ни прави да се намери толкова лесно в добро качество. В видеото, което ви показвам днес, виждаме един от най-красивите екземпляри на тази монета, а именно с Great MS-65 в NGC. Левчето, което виждате, е собственост на Емил Гаврилов, който го предостави това видео ексклюзивно за нас, за да покажем пък левчето от 1882 година в една от най-големите му красоти. Монетата е с тегло от 5 грама, проба на среброто 835, 23 мм е диаметърът на монетата. Имаме вдъмната текст на гурта, който е Боже пази България наистина рядко се намират в такова високо качество тези монети. Когато говорим за грейднатите левчета от тази година, трябва да споменам естествено, че в NGC има екземпляр с грейд MS67. Следващите грейдове в тази компания са 3 именно грейда с MS65, като е едната монета, виждате в видеото. Имаме 5-64-ки, 27 63 26-62-ки и MS61-16 броя. Това е в NGC, когато говорим за тази компания. В PCGS, как стоят нещата, ами там има 3,66. 12-64-ки, 16 монети са 63-63+, 62 имаме 31 бройки и 12 бройки с Great MS-61. Какво трябва да гледаме в тази монета, за да разберем, че екземплярът, който държиме е с много добро, перфектно качество. Ами, гледаме лъвчетата, които трябва да бъдат а, перфектни. Затриванията са по ребрата. <съща> Някои се базикат, че б, това са едни гладни лъвове, тъй като в красивите монети а, ребрата на лъвовете се виждат доста отчетливо. Също има захъбяване и по гривите на лъвовете. В средното ловче пък също трябва да видим гърдите му. Там има захъбяване и естествено в знамето трябва да четем надписа България. Това са най-високите части на този тип монети. От към номинала, където е изписано един лев пък, най-лесно се захабяват листата отдолу в монетата. Това трябва да гледаме като високи части. Естествено, гланцът е задължителен, когато искаме монетата да получи оценка МС. Това е първото българско левче, отпечатано през 1882 година. В един доста висок грейд монетата от видеото MS65. Мога да ви покажа и това, което са показали от фирмата PCGS. Там имаме левче с грейд MS66 показано е друго левче с грейт 65, както и левче с грейт 64, като на снимката, честно да ви кажа, на мен доста така ми допада именно това левче с грейт 64. Ами това бе краткото видео за днес, в което показваме сребърното левче от 1882 година, първият български Лев. Продължавайте да следите видеята в канала ми, за което може да се абонирате и да получавате съобщения когато, всеки път, когато пусна ново видео. Следващите видеа ще бъдат доста интересни, като планирам да ви покажа буквално еталоните за най-красиви монети, когато говорим за българските монети от княжество и царство България. Определено следващите видеа ще бъдат доста интересни. Ще говорим именно за големите сребърни петолевки. Това бе всичко за днес. От мен Георги Стоянов всичко добро. Продължавайте да се радвате на хубавите български монети.